Здравейте, аз съм Георги Йорданов, а вие слушате Автентичност. Подкастът, в който ще чуете автентични истории, които градят ценности, осъзнатост и отговорност. Проектът се казва Автентичност, защото избрах това да бъде мястото, в където да бъда себе си и да се предизвиквам, колкото и трудно да бъде. Избрах да споделям личната си история и това да бъде моят начин да докосвам аудиторията си и това да бъде моят начин да се свързвам с нея. Следващите минути ще споделя най-голямата трудност, която съм преодолял и уроците, които съм научил от нея. Това е история, от която дълго съм бягал. И тази травма ми отнема много възможности в живота. Не искам миналото ми да ме преследва. Искам да се освободя от него най-добрият начин, който знам е това да споделяш и да го изразяваш и да го изкараш от себе си под една или друга форма. Това е бариера, която искам да счупя за мен и за нас като общество, защото тази тема не се обсъжда, а със сигурност има жертви на такъв тип насилие у нас. Вдъхновението ми, което ме накара да говоря, и човека, който ми помогна по пътя, който аз извървях сам със себе си, вътрешната ми борба, вътрешния ми диалог, беше Дейвид Гогинс, който е абсолютно вдъхновение за мен. И искам по един или друг начин това, което аз ще разкажа днес, да повлияе на някой друг, да му даде перспективата, че каквото и да се случва в живота му може да се справи с него, може да го преодолее. И сега преминах през много интересен процес, защото исках всичко в това, което ще говоря днес, да бъде перфектно и да бъде супер много изпипано и думите от мене просто не излизаха. Сякаш нещо ме задушаваше. И точно това, затова и е такъв тъмнела. Ти ще мълчиш. И това беше едно от най-големите предизвикателства, които бяха с моето лично справяне с тази травма. Също така, дълго време исках да говоря за това нещо. Дълго време събирах кураж, събирах смелост, събирах познания по темата, за да се чувствам уверен, че мога да я представя по начин, който да е добър, който може да помогне на някой човек, който е преживял нещо подобно, за да си извлече нещо за себе си и да натрупа по-голяма осъзнатост, защото това е в основата да се справим. Да имаш правилните ценности, да имаш осъзнатост и да имаш една отговорност към себе си, за да се превърнеш в по-добър човек и да разкриеш потенциала си, защото тази история лично на мен преодоляването на тази травма, моята, личната, ми даде шанса да вярвам, че аз имам един огромен потенциал. И сега нека преминем към историята. Само мога да кажа в началото, че това ще бъде трудно. И травмата, която аз съм преживял, е свързана от сексуален характер, свързана е с роднина, чичо ми, който който е бутствал с мен, когато съм бил дете, около 4-5 годишна възраст. И това е... Вече са минали близо 20 години и това е една от страниците, която искам да затворя в живота си. С този разказ искам да получа така едно изцеление за себе си. И
честно казано ми е трудно да почна. Много емоции извират в мен в момента. И бих започнал там, кога се случи, какво се случи и да. Това, което аз си спомням, бях около, пък както казах, на 4-5 години и родителите ми бяха на работа, баба ми и дядо ми трябваше да ме гледат, а ние Чичо ми живееше в къща, която е до нашата. И баба ми беше излязла някъде, бях само с дядо ми и в този момент чух как Чичо ми ме вика. Той имаше сериозни проблеми с алкохола. Направо си го кажа, си беше алкохолик. Чух го как ме вика, но той ми беше роднина, той беше част от семейството ми. Човек, който в този момент под една или друга форма се е грижил за мен. И дядо ми беше зает с нещо друго и аз, след като Чичо ми продължи да ме вика, аз реших да отида при него, да видя какво ми казва и още щом го видях, че той е доста пиян и доста странен. Сякаш дори когато си дете, когато усещаш, че нещо не е наред. Усещаш, че има проблем. И той ме взе заведе ме в къщата, където живееше той тогава сам. Заведе ме в неговата спалня и още си спомням тези неприятни миризми, мърсотията, как той мирише, как усещам някакъв гнус от всичко, дори тогава, когато съм бил малък. И в този момент дори и сега се появяват такива супер ясни картини на обстановката, на леглото му, на печката, която има в стаята, на телевизора, който тогава дават къци. Явно това не харесвам къци и до сега свързвам го с доста негативна случка в моя живот. И той ме накара да легна. И аз бях дете, на 4-5 години не знаех какво се случва. И легнах. Но той дойде до мен и усетих като някаква промяна в него. Той искаше да... Това, с което започна е, че искаше да почне да ме опипва навсякъде, да се докосва, да ме кара да го докосвам аз него. Сеща се къде, не искам да го казвам. И в този момент аз почнах просто да не знам какво се случва, да съм много объркан, цялата ситуация почна вече да излиза много извън контрол. И да ме кара да го пипам, обаче, понеже той беше пиян и не се получиха нещата за него, както той искаше. И това го накара да стане още по-агресивен. Да се притиска в мене още повече. Почва да ме обвинява, че няма ерекция заради мен. Заради едно дете и че аз не го възбуждам. И че това, което се случва, всичко е по моя вина. И той в този момент стана много агресивен в това да се докосва, да ме пипа мен навсякъде. Буквално това, което в момента си спомням, че
се опитваше да супер много се притискаше в мене и сякаш аз исках да избягам. Почнах да умолява го да спре. Умолява го това нещо да приключи, защото аз много усещах как това е супер нередно и ме беше много страх за това, което се случва. Защо се случва? Какво прави? Всички тия въпроси, но в един момент сякаш аз исках да се избяга. Исках да избягам, исках да се махна от него, но той ставаше все по- и по-агресивен и нещото, което причината този клип да се казва ти ще мълчиш, защото нещо, което ми каза, че ако аз говоря, той ще ме убие. И това е нещо, което много, много съзнателно, много ясно изкочи като картина след това в сесиите, които правих, когато почнах да работя на тази ситуация. И в този, и от тук нататък сякаш имат моменти, които ми се губят от цялата ситуация, защото беше вече прекалено травмиращо. Има неща, които сякаш не искам да говоря за тях под една и друга форма, но знам, че е нужда да изразят целият този страх. Всичката тази неяснота, която изпитвам и оплаха за това, че той ще ме нарани, че не знам какво прави с мен. Със сигурност едно от нещата, които е било добре за мен, е, че е бил прекалено пиян и не е могъл да проникне в мен, което щял да по коренно различен начин да повлияе на живота ми. И след като казах, че има момент, в който не помня какво се случва, аз с цялата си сила, която има в мене, се опитвам да избягам, да го убедя да спре, да прекъсне това, но това не спира доста дълго време и в един момент тук пак има като едно черно петно, което е и в следващия момент как и той е заспал и аз намирам сили да изляза, да се махна. Да се махна от къщата. Но понеже той ми беше казал, че рано ще ме убие, ако аз го споделя, аз не исках в този момент не исках да говоря за това. Просто излезнах и дори отивах при баба ми, отивах при дядо ми. Просто отивах на място, където да съм сам, за да не знаех какво да направя. Наистина не знаех какво да направя в този момент. И след известно време събрах сили, родителите ми се върнаха от работа. И те видяха, че аз съм силно изплашен, че нещо се е случило с мене, но това, което поради страха, който той ми беше наследил, единственото нещо, което аз бях готов да им кажа е, че той ме е изплашил. И не споделих той какво е направил или да кажа, защото аз съм бил дете и не съм разбирал точно какво ми е правил. Това идва част от объркването ми, но това поне под една или друга форма да покажа това, което той е направил. Скрих тогава, но родителите ми тогава поговориха с баба ми, с дядо ми, извикаха и него, но опитаха се да го намерят, но той беше избягал, беше изчезнал за няколко дни след това и нещата под една или друга форма леко се снишиха, сякаш родителите ми просто си помислиха, че той просто е бил пиян и е направил нещо, което да ме изплаши, но не е било нещо, което да е толкова сериозно, което може
повлияе за развитието на дете. Аз го разбирам в едно такова забързано ежедневие, особено когато живееш с някой и той е част от семейството ти, не вярваш, че той е способен да направи нещо такова. И те не вярваха. И това, което мога да кажа за Чичо ми е, че той няколко години след това почина от алкохола, който беше неговата зависимост, с който той прикриеше своите травми, които той имаше. Защото аз след като почнах когато пораснах, и аз ще разкажа как съм се излекувал и как съм преминал през тази ситуация, но какво той е преживял. Защото имах нужда да разбера какво него го е накарал да направи това, защото блудството с деца, като цяло инцестът е нещо, което е много тежко нещо и със сигурност той има много тежки травми, които са го отвели до това да се превърне в такъв насилник. Нещо, което друго разбрах е, че и след това си спомних, че когато той биеше баба ми, неговата майка, която още е жива, и благодаря за всичко, което тя направила за мен, и той покаже, той не я пребиваше прадядо ми, който почина, и общо взето показваше насилие над по-слабите членове от семейството, но насаждаше страх в тях, за да не се говори, защото баба ми криеше това, което той е правил, поради това по нейните разбирания да го предпази. Но всъщност това все повече и повече е задълбочавало раните в него, които знам, че са били след казармата. Той е преживял. След нея той се е върнал друг човек. И с времето това е ескалирало и го доведе до неговата собствена разруха. И аз днес избирам да говоря за тази тема и да се предизвиквам, понеже това е в живота ни, ние във всеки един момент имаме избор. Или аз можех да се превърна в насилника, който беше той, и да поема тази негативна щафета, или да избера да говоря по тема, която е много тежка, тема, която знам, че има хора, които преминават през подобни неща и не знаят как да се справят, и много лесно се обръщат към зависимости, към наркотици, алкохол, храна, всякакви други такива форми. И да, това е историята, това е същината на историята, как той блудства с мен, как бих казал, че това до голяма степен всъщност разруши детството ми, но в следващия сегмент, който така искам да разкажа, са последиците, които едно такова събитие може да повлияе на един човек, защото искам този клип да има стойност, и за себе си аз преминах през най-трудната точка, която е, и продължаваме. След самата история са последствията от едно такова събитие. И те са във всички сфери на живота. Ще започна от там, откъдето при мен се появиха най-много проблеми, именно здравословното ми състояние. И това, което
това, което се случи, защото от малко след самата травма до скоро, постоянно аз изпадах в различни, до голяма степен несвързани здравословни проблеми, които бяха от различни естества. Първото нещо, което изкочи, беше още в детската градина и тогава започна едно напикаване по време на сън, а и вечерите, когато съм си вкъщи. Това от литературата, която съм прочел, е често срещано при някой, който е изпитал това и е доста свързано с този страх от насилника, който си срещнал и от целия гняв, който е бил срещу тебе, цяла тази агресия, която се излява и страха за живота си, който си имал в този момент. Това доведе до това, че аз намразих да ходя на градина, понеже ме беше страх, че другите деца ще ми се подиграват, че ще ми се присмиват. И това като цяло може би бяха първите стъпки на това аз да бъда по-изолиран като човек, като личност и да се опитвам да избягам от другите, за да не изпадам в ситуация, в които аз изпитвам срам и обичам по-често да бъда сам. След това се развиха различни алергии към храни, към полени, задушавах се, случваха се странни неща, възпаляваха ми се сливиците, след това развих астма, след това почнаха едни много сериозни храносмилателни проблеми, които бяха породени от това, че след ситуацията с чичо ми, аз започнах да се тъпча. Моята зависимост беше към храната и храната беше моето бягство от това от страховете, които имах аз, от това, че света навън е страшен и че ще могат да ме наранят. И за моя радост поне тази ситуация беше единична. Не е нещо, което се е повтаряло във времето, което при хора, които често, в това, което съм чел, е много примерно, което такива ситуации се повтарят 5, 10, 15 години. И това от тогава, това е още по-трудно да се върнеш от толкова трудна ситуация. Започнах да се тъпча. Това беше нещо, което храната беше моето бягство. И това, което съм чел, е, че така под една форма, аз лично за себе си, така го разбираме, първо, че аз исках да стана непривлекателен, хората изобщо да не ме забелязват, под една друга форма да се загрузя, а под друга да надебелея, за да бъда по-силен, по-масивен и никой да не смее да се закача с мен и да не може това нещо да се повтори във времето. Което под една и друга форма доведе до още здравословни проблеми, които бяха свързани първо с това, че жлъчката ми правеше много сериозни кризи. След това развих храносмилателни проблеми, свързани с това, че много храни не ми понасяха. Имаше едни такива автоимунни процеси в тялото ми, които тялото ми показваше, че нещо не е наред, че то не може да понася това, което се случва с него и че като цяло със сигурност това доведе до аз да имам една много ниска себеоценка, до това да избягвам като цяло общуването за дълги периоди от времето. Не съм бил крайно асоциален, но възможностите, в които е било така, не съм се чувствал сигурен, съм ги избягвал и съм предпочитал да бъда с по-доверени хора. По-дълго време съм отделял на това някой да го допусна до себе си, за да може да ми стане близък и да споделям. Общо дето такъв тип ситуации, тези травми изграждат много сериозна липса на доверие за хората около нас и е много трудно да се довериш на някой
да му повярваш, че той ти мисли доброто, а не иска да те нарани под една или друга форма. И това не е на съзнателно ниво. На съзнателно ниво разбираш, че ти човека е добър, но нещо вътре в тебе те кара чисто емоционално да се затваряш, да бягаш. Със сигурност това е една от причините аз да имам мислите ми за самоубийство, които съм ги споделял вече, защото когато работих тази ситуация при психотерапевта, изкочи един много ясен спомен как в един от моментите, в който той е силно агресивен и ме притиска, мисля, че ме дожи в този момент, не съм много сигурен за това. Сякаш аз искам да избягам и искам да се хвърля през прозореца, който е, за да може цялото това нещо да приключи, да няма нищо повече, тая агония да спре. И след това тези мисли са се появявали през няколко години за известни периоди от време, когато съм по-самотен, когато сякаш така остана с мислите си, са се появявали така наречените флешбекс. Тоест, това са... Защото с времето ти губиш представа дали това нещо е реално или не. Сякаш тази картина е изкачала през годините в съзнанието ми, че Чичо ми буцва с мен, но сякаш има го този момент, че ти не знаеш нали това нещо се е случило или не, дали мислите ти, паметта ти не си прави грозни шеги с тебе, но аз много дълго време проверявах дали на това той е способен, дали това, което се е случвало с мен всичко това, през което съм минал като трудности, сякаш водеше до това, че това е реална ситуация и почнах да говоря с семейството си за това през какво той е минал, дали някой от тях е ставал жертва на него и когато говорих с баба ми. Да. Сигурно дисоциацията и това разделяне между тялото ти и съзнанието ти е много сериозно, защото това, което се случва при самата травма е, че ти губиш връзка с тялото ти, просто спира да чувства. И аз много дълго време съм го имал това, че имам много дълги периоди, в които просто не съм изпитвал нищо, сякаш всичко е апатично около мене. Не изпитвам нищо, нямам желание за нищо. И това, което се случва е, че сякаш в нервната система, в мозъка ти някакъв бушон е гръмнал. И ти буквално много е трудно да чувстваш по същия начин, както всеки един нормален човек, който не е преживял нещо подобно. И аз имам увереността за себе си, че съм преодолял тази ситуация, но със сигурност, за да мога да говоря толкова свободно, но със сигурност това е като един белег, който винаги ще си е по мен. Винаги ще имам това модел на поведение, който може да съм по-страна хората, да имам това по-ниско самочувствие, да съм по-предразположен от някакви здравословни проблеми. Това афектира всички сфери на живота. Също така, нещо, което съм чел и много ситуация, че самия насилник прехвърля вината върху жертвата, че както и при мен се случи, че аз съм виновен това нещо да се случва. Почва едно обвиняване и ти почваш да чувстваш вина за това, което се е случило, а ти всъщност си човекът, който е страда и продължава да го това нещо да действа негативно на живота му.
Други точки, които така искам да кажа, може би един огромен срам от тялото си и с това при много хора, които са преживяли нещо подобно, те почват да се самонараняват, да мислят за самоубийство, за всички тези неща, защото ти изпитваш един силен неприязъм към това, което си и към това, което представляваш някакси в същността ти. В същността ти имаш едно постоянно такова дълбоко усещане за несигурност и да. И последното нещо, което искам да засегна, и то може би най-пряко свързано е с чисто сексуалния аспект, защото това е със сигурност една сфера от живота, който е много сериозно засегната от това нещо. И това, което се е случило при мен е по-скоро това до известна степен забави развитието ми, забави сякаш желанието ми изобщо, защото ти си мислиш, че това нещо е цялата тая интимност е нещо тотално нараняващо, тотално гнусно и нещо, което ти носи само неприятност и едно гадно усещане. Но това е нещо, което с времето и с работа и с лека по лека доверяване също минава. Също се справяш и се изправяш и пред тази трудност, но е нормално да изпитваш, и аз за себе си го разбирам, нормално да ги изпитваш тези моменти. Да, с това смятам да приключа тази част, този елемент, тази точка и да премина към вече, може би, по-малко натоварващата част в този клип, която е как се излекувах, как преминах през това нещо. Тук в тази част просто е един огромен трибют към много хора, които са ми помогнали през това време. Аз вече споменах Гогинс, който е бил едно вдъхновение, един ментор, който не познавам, за да премина през този път. Но човека, който е бил най-много до мен е Елена Николова, която е психотерапевт и сякаш аз по много странен начин разбрах за нея, но се включи тая интуиция, която е за да искам да работя. Тя гостува при Свръхчовека, при Георги Ненов и аз изслушах подкаста и просто си казах, че искам да работя с този човек. Знам, че в този момент още не я бях виждал, разбрах, че този човек ще ми помогне и че ще играе тази роля в живота ми. И свързах се с нея, отидох и буквално на първата сесия, в която работихме, тя ме попита за какво искаш да си говорим днес и аз изстрелях това нещо. Изстрелях цялата ситуация, почнах да говоря за това, което се е случвало между мен и чичо ми, как ме е извикал и така нататък. И честно казано и тя беше шокирана от искреността, която имах към нея, но това, което се случи е, че Елена ми помогна да премина през този процес, защото работата върху тази травма ми отне сигурно поне около половин година да премина през целия етап. Да си направя заключение за себе си, да си позволя пак чисто да почувствам и да изразя всичко негативно и всичко гадно и неприятно, което е било тогава. И Селена просто тя е човека, който има
огромно влияние върху живота ми и успява да толкова много да ми помогне и съм изключително благодарен, че, ми, че бях с нея през този процес. Ние продължаваме да работим, но това беше сякаш основата на всички негативни неща, които ми се случваха в миналото, на основата на злото, да кажем, в мен и всичко гадно и гнусно, което аз трябва да се изправя и да се преборя, както казва Джордан Питърсън, да се изправя срещу моите си вътрешни демони, дракони, да излезе и да се сбия с тях, защото това е моето предизвикателство. Всеки един от нас има трудности, които живота му предоставя под една или друга форма. Не всички са толкова, може би, травмиращи, но всеки е нужно да се изправи срещу тази трудност и да я преодолее, която го спира да води живота, който иска. Защото, пак ще го кажа, това, което е, клипа се казва, тъмнела е, ти ще мълчиш, защото сякаш това, което дълго време чичо ми отне, беше тази възможност да говоря, да се изразявам. И това, че в момента правя подкаст, ходя на пеене и всичко останало и че съм способен толкова свободно да говоря за тази тема, е едно справяне, едно преодоляване на всичко това. И пак искам да благодаря на Елена, защото тя е толкова специален човек. Никола Томов също е един от хората, които ние точно когато почнах да работя върху това, върху цялата тази ситуация, върху психичното си здраве и всички трудности, които съм преодолял, започнах и да работя с Никола чисто за физическата ми трансформация. И Никола беше реално втория човек в живота ми, на който съм споделил за това, което чичо ми е причинил. И сякаш усетих тая огромна подкрепа. Към него развих едно огромно доверие и на него също съм супер благодарен за всичко, което е направил за мен и успял да допринесе. Искам други според мен фундаментални, тук фундаменталното според мен е как се излекувах и да имаш хора около теб, на които да може да се... Първо ти трябва да си готов да водиш тази битка. Със сигурност това е в основата, но на хора, на които да те подкрепят под една или друга форма. Един такъв човек беше Никола, Елена, със сигурност приятелския ми кръг, на който ми беше супер трудно да споделя това, което се е случило, но получих една огромна подкрепа и едно разбиране и съм много благодарен, че имам такива приятели в живота ми, на които мога да разчитам и да споделя нещо толкова съкровенно и те да ме разберат и да бъдат до мен под една или друга форма. След това следващото нещо е да се обърна към съдбата на чичо ми, защото много дълго време съм изпитвал много сериозен гняв към него, би казал омраза за това, което ми е причинил. Но това беше същината. Аз мисля, че да се излекуваме, да бъда способен да разбера защо той се е превърнал в такъв човек и как аз да не взема неговия пример, а да избера нещо, което да е коренно различно. И трудностите, пред които той е преминал и начинът, по който е избрал, бяха като отправна точка на това, къде аз не искам да стигна и към това, което аз изобщо не искам да постигам в живота си. И друг механизъм беше с който Елена ми каза, беше да напиша писмо до него. Да напиша
да изразя всичко, което аз изпитвам в този момент. И след това просто го изгорих, за да може сякаш това нещо да остане в миналото. И според мен на такива травматични ситуации мястото им е в миналото. И да просто да бъдат преодоляни и да изчезнат рано или късно, доколкото това нещо е възможно. Искам да сякаш и семейството ми изигра огромна част. Сякаш разговорите, които проведох основно с майка ми, с баща ми, бяха много ключови върху това аз да разбера какво се е случило, да ми дадат повече контекст и за чичо ми, да усетя подкрепа под една или друга форма, но ако някой преминава през нещо подобно и иска да проведе тези разговори, е нужно да бъде внимателен с близките си хора, защото родителите могат да възприемат това като до известна степен най-вероятно е вярно, но като тяхна грешка, като че те са виновни, че това нещо се е случило на детето им, което няма да доведе до никакви позитиви нито на вас, нито на тях. И е много важно как се провежда един такъв разговор. Трябва да знаете какви са тези хора, как най-добре да ги предразположите към това нещо, за да извлечете ползи и за вас и за тях. И едно от последните неща, които мисля, че ми помогна е, защото аз много се обсебих от самата тема, доста неприятна тема, но сякаш обсебих се върху темата за сексуалното насилие, травмата, за да мога да извлека информацията, която ми е нужна аз да преодоля личната си борба. И тук съм оставил пред мен няколко книги, които ще ги оставя в описанието. Едната е "Да се боиш тигъра", "Емоционално изнудване" като цяло. Сюзан Форуърт е автор, който много добре пише, много добре описва тези процеси. Е много друга книга, която е "Отровните родители", която също е много, много полезна по темата. Книга, която не е много известна у нас, е "Момчето, което беше отгледано като куче", която от Брус Пери, който е клиничен психиатър, който разказва 10 истории от неговата практика, които са, бих казал, са пократителни, но когато минаваш през нещо такова, поне за мен е много, сякаш емпатията в случая беше много сериозна и това ми позволи да изпитам, че някой друг е минал през нещо подобно, което ми даде още повече сили. Последната книга е "Тялото помни" на Весел Вандер Колк, която е доста, може би най-научна от тези книги и описва много, много сериозно травмата, как действа върху жертвата й. И още нещо, което искам да кажа в тази точка е, че менталитета на това, начинът на мислене на това да си жертва, няма да доведе до нищо добро. В моментите, в които аз съм се самосъжалявал, мисля съм, че съм жертва и че света постоянно иска да ме наранява, са моменти, в които най-много са ми отнемали възможности. Да, когато чичо ми е издевателствал над мен по този начин, със сигурност аз съм бил жертвата. Но съм бил жертва само тогава. Живота ми след това е мой личен избор и аз избирам как да действаме и дали ще
ще събера силите да се изправя или ще си позволя това нещо да ме смачка и да ме победи. Защото аз не се смятам за религиозен човек, но смятам, че живота ни предоставя предизвикателства, които ние можем да преодолееме. И това, че живота на мен ме предоставя нещо подобно, значи, че аз имам ресурсите да го преодолея. И от тук нататък от мен зависи аз да се справя с това нещо. И да знам, че аз имам възможностите да го преодолея. И имам възможностите да направя така, че и други хора, които минават през нещо подобно, да направя пътя и процеса им по-лесен. Защото смятам да премина към финала на това видео, е, че като общество, аз и така започнах, е нужно ние да почнем лека по лека да чупим бариерите, които има. За мен е да се говори за тази тема, за сексуалното насилие, за блудството, за изнасилването. Не е нещо, което трябва да се говори на ежедневна база. Не е нещо, което всеки трябва да говори или... Аз със сигурност, на мен ми е супер дискомфортно, че трябва да говоря за това нещо. Но е важно да имаме смелостта да говорим за тези вътрешни наши трудности, които ни отдалечават от това ние да бъдем клиширано звучи, най-добрите хора, които ние можем да бъдем. Защото това мен ме е спирало, мен ми отнема супер много възможности, но аз от тук нататък избирам това нещо да не ми повлияе и когато съм натрупал определените знания, познания, да ги споделя с хората, на които може това нещо да им е полезно и да направи живота им по-добър. Защото аз вече разсъждавам в тази гледна точка, че няма събития от моята лична съдба или от това, което ми се е случило в живота, от които да искам да ме е срам. И от които, защото едно от нещата, които аз знам в ситуации, в които това нещо ме е спирало да бъда по-добър човек. И аз просто съм се скривал. И не искам да се крия, не искам да се срамувам, не искам да изпитвам тези усещания за себе си. Искам да мога като човек и като личност да излезна и да изпитвам самочувствие това кой съм аз. Както да мога да си позволя което за мен е, аз си го казвам с абсолютно увереност, че аз изключително много се гордея от това, което правя днес. Защото смятам, че това може да послужи за пример на някой да бъде по-добър. И това служи на мен, че аз съм постигнал нещо, че аз имам познанията по дадена тема, за да мога да говоря и да бъда полезен на обществото. И това е тема, над която аз искам да говоря и за в бъдеще и ще говоря за в бъдеще, защото смятам, че има много хора у нас. Говорил съм с живота ме е събрал с хора, които са минали през подобно нещо и аз чрез моята история разказвам части от тяхната. И това постоянно съдене, което се е случило в обществото ни, е редно да бъде на база на неща, които си постигнал, на които знаеш, а не да отричаш. Да. И да, искам да ви благодаря, че сте изгледали нещо, това, което направих, защото това със сигурност е най-важният епизод за мен лично, който съм правил до сега. И чупете бариери.